Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където се завръщаме в Garden of Banban. Тук при нас сега е седмата част и я започваме. Преди обаче това да се случи, искам да счупите лайк бутона тежко, ако желаете да направя поредица на играта, докато не я завършим. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като се включите и камбанката, за да висите всеки ден. Също така, това е ден трети от раздаването на ето тази видеокарта, която е била част от моя YouTube канал и съм правил доста видеа с нея. Ако искате да се запишете за раздаването, трябва да направите точно три неща. Първо, да си свалите мобилната игра Dice Dreams от линка долу в описанието, която е напълно безплатна. Второ, да напишете коментар под това видео и трето, да сте абонат на канала. А победителят ще бъде изтеглен на 1 юни. Така че отивайте и се записвайте. А сега, да започваме! Нямам търпение да видя какво са ни приготвили. Там... да, тук сега се обясняват какво се е случвало до сега. Че търсим изчезнало дете. Мале, аз съм забравил дори чудовищата в играта. То толкова много време мина от предната част, че... дори бях забравил за съществуването на тази игра. Представяте ли си? Добре, че случайно я видях. Опаля. Трябва ни карта. Ехо. Няма карта. Но може би мога да натисна бутона. О, не, мога да натисна този тук бутон. Така. Айде, лана сам дронче. Готово. Сега този тук и най-вероятно телевизорът ще тръгне. О, да. Айде, ние сме. Търси анонсманс. Намери един. Да. Детската градина на Банбан. Какъв този дим, бе? Facility-wide code breach has been issued. The following media is to be watched by all employees. От всички. Welcome to the Employee Survival Guide. Case 8. The spider. Keeping your limbs intact is our top priority. This is only achievable if you know what to do in the scenario of Case 8. Breaching containment. Knowledge is your weapon. Step 1. Don't be a hero. Case 8 is stronger, faster, and more aggressive than you could ever hope to be. Ще бягам от него. Не искам да бъда изяден определено. And remember, you won't look any better for your office crush as a mangled mess. Какво е това, бе? If you suspect that Case 8 is stalking you, locate the nearest surface that you can hide under. Case 8 is highly agile and can attack from any angle, including above you. And hiding is not an option. Cause as much noise as possible. Не мога да клякам обаче. Step 3. Contact the emergency services. At the first sign of case 8 premise, contact the reclamation team. They will be immediately dispatched to your location. Step 4. Understand your liabilities. The safety of Case 8 is important to us. If you use lethal force against Case 8, in self-defense or otherwise, you will be obligated to compensate us as per your contract. Wow. The reclamation team is trained to handle breaches. Let them deal with it. Okay. You are encouraged to work in groups that are no smaller than two. Employees discovered to have given up their co-workers' lives to save theirs will be harshly punished. Аз няма кой да жертвам. Selfishness is the number one enemy of a healthy work environment. And with that, we conclude this safety guide. Добре, благодаря ви. Бяхте изключително полезни. Remember, keep a wider eye on the ceiling. Оу. Трябва да гледам таваните. И ми изпринтиха карта. Супер. О, не, това не ми харесва. Това никак не ми харесва. Ужас. Така. Отваряме тук. Защо не мога да отворя тази врата? Ехо. Това не ми харесва.
Добре, What? Аз да не съм надолу в такъв случай, ама... Не? Това ми изкара ангелите. Настръхнах. God damn. Да не коментирам, че игра играта в един вечерта. Отварям. Ези. Брада. Хлебарки. God damn. И ще трябва да преминем през всичко това. Това има нужда от презареждане. Окей. Значи идваме насам. И... Нека направим ето така. Тук има запалка. Опс. А на другото такова има ли нещо? Я да погледна само набързо. Да, има нещо. Какво е то? Някаква друга част? Тиксо? И идваме насам. Където... Презареждаме вратите. Гиваниум, ако някой не помни какво е това. Мога да го изтреса. И да го засиля на някъде си. What? Добре, доста интересно. Пускаме това тук. Ехо. Не мога да натисна обаче бутоните. Аха, трябваше да го залепя с тиксото. Опа, май му драснах клечката. God damn. God damn. Това не знам дали трябваше да го правя. Няма да гръмне, нали? Опа. Не съм сигурен! Трябваше да убия чудовището. Въй... Първа смърт! Изобщо не закъсня. Преди 10-та минута дойде. Ау, тези как се спаунват? Добре, значи трябва да направя така, че... Да го гръмна. Ясно. Изобщо не го видях. Не знам къде се е крил. Просто съм бил малко сляп. По-рано. Сега, предполагам, трябва да го взривя с това нещо. И ще мога ли да натисна бутона от тук обаче? Проблем? Добре. Сега ще умреш. Герите. Раз, два, три. Изяж го! Хайде! Бум! Лягай, балък! Долу! Добре, свети в лилаво. Трябва да бъда на штрек за лилаво. И ние продължаваме насам. Някаква розова стая. Добре. Мога да викна влак. Да, вече го направих. What? Team offline. Стига бе! Тие бават ли се? О, не. Това не ми харесва. Това... Никак не ми харесва. Какво е това там? Нещо свети. Хора, осъзнавате ли, че след малко ще пищя май? Тук е много тъмно и много страшно. Влакът се е разбил. Някой изрод го е съсипал. О, не, този коридор много рязко стана чисто черен. What? Вай.
Не знам как да коментирам просто. What? Мъртви извънземни? Вижте му кръченцата какво правят. Това е онзи. Той добър ли беше? Лош ли беше? Здравей! Би трябвало да си добър, нали? Някой ме хване, ме изнасили. Мъртъв ли съм? Не. Събуждам се в болница? Какво са превърнали тази игра? Do humans ever get easier to look at? The limitations of your bodies disgust me. Така ли? Ти си някакъв... Grab me the scissors. Оне, оне! At this very moment, you might think of yourself as unlucky. But I am here to tell you that you are actually privileged. Ще ме прати извънземно. Privileged to be part of my operations. You'll die as part of something greater than yourself. Not some loser that nobody will remember. Those aren't the scissors. How many times do I have to keep the difference between hammers and scissors? Biggie! Waste the resources! You think vibranium grows on trees? Извънземно изнасилва извънземно. Е, това не го бях виждал. Мале, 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 мале. Превърнаха сладката игра в нещо изключително страшно. А какво е това тук ревящото? Има нужда от медицина. Добре, сега ще му помогнем. Може би след като го излекуваме, ще започне да работи за нас. Надявам се. А това май вече е фърлило боба. Така. От тази стая обаче няма нещо, което би ми помогнало, затова... Оу, крипи. Много крипи. Страх ме. Аз се съм убих. Помислих си, че няма да усети вратата. А то реално задачата ми е била да се измъкна, не да му помогна. Но би било много яко, ако мога да му помогна и той да ми съдейства. Да бъде светлина. О, не. Да бъде светлина и насам. Мисля, че съм надясно. Влизалка? Но тя няма да го излекува. Я да видим. Ако му дам влизалчица, ще се оправи ли това с падурче? Дадох му! Кво стана? Той мисля, че нещо излезе от тук. Въже? Това не го бях видял първоначално. Добре, спря да леве. Да видим какъв избор имаме. Казах надясно. Отварям тук. Няма изрода в тази стая. Какво мога да се възползвам обаче? Този чук. Това не мога да го използвам обаче. И бележка. Трябва ми някаква кийката обаче. Този чук и въже... Едва ли ще го утрепя този? Трябва да откъртя дъските. Този няма да ми съдейства, нали? Измамник такъв. Добре, нека помислим. Ами, май няма много избор. Трябва да откъртя дъските. Добре, не излизат. Това е добре. И сега май мога да ги отворя.
Добре, знаете ли какво? Ще отворя тук и докато тичам назад, ще отворя тези врати. Айде! Бързо! Така, отварям. А, чакайте, всъщност аз му направих капан с въжето! Не мога да мина насам! Тихо! Ще успее ли да го убие? Еко? Thank you. Ама защо му помогнах? Don't worry. I'm a surgeon of my word. Аз как да си ходя просто? Not after saving me from your own doing. That said, the choice to volunteer for me will always be available. I implore you to consider the opportunity. In any case, we have much more important matters to discuss. Follow me. A Добре. Friend of mine and yours filled me in on most of the action that happened on the floors above. They mentioned a nosy human parent being involved. Sound familiar? Aha, да, търсим го. I was trusted with the final piece of the scepter, and I do not plan on this trust. And to achieve that, I need your help. Look at the destruction around you. This was all done with an incomplete scepter in a matter of seconds. A full scepter in the hands of Dadadu is the guaranteed death of all of us. Let's make sure it doesn't come to that. And luck might just be on our side. Надявам се. I imagine that at this point you're familiar with this green specimen of incredible size да. And strength drawn on the board. Запознат it attacked our city a few hours ago. Most likely because it's either too scared to stay in the dark, or because the naughty ones and Sir Dadadu aren't leaving it alone. And how are we lucky that we got attacked, you ask? Mm-hmm. My plan just happens to involve recapturing the green gorilla and using it to fight Sir Dadadu's army and reclaim the scepter to its rightful owners. Problem is, the green gorilla has vanished after the attack. And I've been trying to find it since. Ouch. And it's too dumb for Dadadu's powers to work on it. So I'm not too concerned about that. It's just a matter of finding this beast, imprisoning it, and releasing it when the time is right. Okay. Oh, that reminds me. I have just a thing for you. Oh, lele. Да, преди да правим каквото и да било с този, искам да ви кажа, че мисля, че хиксчетата са мъртвите. Тикчетата са добрите, а въпросителните са лошите, които обаче не знаем къде са. Нямам представа. Не си спомням какво се случваше в предните части. Айде сега. Let's see what my assistants have prepared for us, shall we? Ми, не бих искал да знам, ама добре. Видим. Какво ще дойде от тук? Надявам се да не ми присаждаш още ръце като при теб. Изглежда болезнено. Втори бутон? Introduced to you Remote 2.0. A name I totally didn't make on the spot. Wow. Take it. It's all yours. Благодаря, сменят ми контролера. I see a pathetic piece of equipment like your old remote and the tinkerer inside me goes crazy. Сигурно ще има два дрона. Let's put it to the test. See that control panel over there? Yeah. That's where you'll go when you need to take control of your drone. This new remote will act like a password. It'll give you access to the control panels. Of course, you can still use it the old-fashioned way, but mm-hmm. some situations will require you to view things from a different perspective. There's okay. a big button on the opposite side of this wall. Let's see if you can hit it while you maneuver your drone. Добре. Така. В момента аз управлявам дрона. Остана? Не мога да изляза. Еми, май всъщност е точно за този тук. Ама... Абе, той да не е говорил за насам. О, ясно. Там има някакво чудовище. Ето го. Вай.
Готово. Изпълнихме задачата и сега какво? Проблема е, че не знам как да изляза от тази гледна точка. Може би пак трябва да се ударя в стената или как? Не? Някакво излязох. Не знам как. Well, too bad. That's your problem. We'd better get to finding that green gorilla. I have no idea what Sir Dadadoo is planning, but something tells me it ain't pretty. There's a witness waiting for me on one of the streets, and I've got a mess that I gotta clean up thanks to you. Why don't you go talk to them instead? Oh. I told them I might not come myself anyway, and instead send someone. So they'll talk to you. The city is lit up, so it should be safe from the naughty ones. Надявам се. Край. Трябва да намерим следи от Джамбо Джош. You should have seen Dadadoo in his prime. That guy had ambition and dedication that I've yet to see contested. What your kind has done to him and us. It forced him to dedicate all that potential to try and eradicate those that created him. Now to ease your nerves, I don't think he's after you. He's after those that betrayed him, which includes me. If only we weren't such cowards when we were caught and actually stood by him. Той не е след мен. Ама ако разбере, че работя за него, лошо ми се пише, май. Мале, мале, тука колко касетки. Какви са тия чудеса, бе? Това не е мое. Е, ама аз искам да го взема. Не ме интересува. Насам не можем да отидем. Еми, значи има само един избор. А, между другото, я да видя дали мога да говоря с извънземното. Ами, не, не мога да говоря с извънземното. Айде да видим какво се случва насам. Оле-ле, ама ние слизаме на... долу. Здравей. О, не. О, не. Големия изрут е там. Това не ми харесва. Този изчезна някъде в дън земя. Вижте го. Как се е изкривил. А това е статуя в чест на доктора. Мале. Колко крипи. Колко крипи само. Welcome to Sitinjian. Нещо си. Тук ще трябва да игра май тежка криеница. Това изглежда огромно. И май трябва да намеря правилният път. Без този да ме хване или с него трябва да говоря? Ехо? Приятел? Какво правиш? Ей, Сладур! Говори ми, бе! Или трябва да го последвам? Аз ще вървя до тебе. Нищо не ми пречи. Щом не си ме изял, това е най-важното. Но това е отворено. Нямам причина да вляза. Братле, вкарай ме в този клуб, бе. А! Театър. То тук е пълно с такива изроди. Echo. Out of all the people that the mayor could have sent, he sends you? A human? Da. What happened to this city? He must just be hiring anybody now. Айде, казвай, казвай. Fine. I'll stoop down to your level. I've seen what the monster that attacked the city looked like, but I don't know where they went. I'll draw a picture of them for you. If you could just bring me something to draw on. A gift from myself to the mayor for all he's done to us. Сега трябва да му дам и подаръци. Ето, лист хартия. Заповядай! Добре, че беше наблизо и че нямаше да го видя. Да видим сега какъв художник си. Това не съм очаквал. This is the best I can do, and don't ask for another one. Оле, ма... I don't draw duplicates. Not for your kind.
Той обаче написа бележка. I ask around with this photo. They'll have somebody more intelligent than you on the case. Добре, с това нещо отиваме в бара, окей. Pathetic. Да. Картинка е. Айде към бара. И някой трябва да ни помогне. Опаля. Уляля. Не можем да влезем, what? Добре, тогава през задният вход. Аха. Аз така и не мога да разбера как да си ползвам дрона. Добре, влязох най-после. И сега, кое стъкло трябва да счупя? Тези? Ха? То бара няма стъкла. А! След 3 часа обикаляне, най-после намерих прозореца, който е от противоположната страна. Всичко е от противоположната страна в тази игра. Сега, след като натиснах този бутон и... трябва вратите да се отворят сами или как? Я да видим. Да, това работи. Отворено е за мен, разбира се. Сега, какво търсим тук? Да разпитаме някой, може би? Това не мога да го натисна. Окей. Има катинарче. Още едно катинарче. Някой ходи в далечината. Нека бъда на штрек. Трябва ми дрончето тук обаче. Не знам защо не мога сам да си натисна бутона по принцип. Маре, как ще го вкарам този дрон тук? Право ми се плаче. Е мега счупено в тази игра. Добре, влезе, влезе, влезе. И се удари някъде. Така, айде натискаме го. Готово. Това ще отвори ли? Да. Друго бутонче. Ние тук си играем на бутончета. Представяте ли си? Влизате в кафе и всички ви зяпат така. Доста притеснително. Този даже има и очи. Ау. Здравей, шефе. Преди да те разпитам... А, тук някой е препил. Или преял с... лизалчици. Я да разгледам, да разгледам, да разгледам. Взимам тази карта. Моя си е... И отивам да говоря с шефа. Какво знаете за този? Аз знам. Изрод такъв. Не иска да говори с мен. Добре. Аз ще ти открадна обаче парите ся. Ели. А. Взех някаква VIP карта. Тука са играли белот. Със сигурност е било без кос. Гледайте ся. VIP картата и съм аз. Хе-хе. Interesting. I believe it. Did you need something? Да. Interesting. Този пък знае само две думи. The boss will want to talk to you. Head to the back and I'll have the door open for you. Окей, отиваме отзад. Тази врата. Къде е шефа? Шефа на мафията. Оу! Това е моя. Being the queen's personal bodyguard to some bounty hunter living in an alley. What a humiliating downgrade. Yeah. I couldn't save Mrs. Mason if you were wondering. The naughty ones got her. I think I'm staring at my worst nightmare. A world ruled by criminals and lawbreakers, while the helpless heroes hide in fear. I would say we're back where we started, but it's worse than that. For all we know, everyone that you don't see around here is either dead or brain dead. The mayor has you on that ridiculous plan of using the green gorilla against Sir Dadadu too. You're on your own on this one. It's impossible to pull it off without fake broccoli. And I'm all out of fake broccoli. We got someone in one of the apartment buildings claiming they have very valuable information about the whereabouts of the green gorilla. This red key card will give you access to said apartment building. Wouldn't hurt to see what they got. Okay, благодаря. Maybe your con was right to transfer me down here when they did.
I belong in some forgotten alley, next to all the garbage and carton boxes. Ай, стига си, стой си тука. И трябва да отидем до някакъв мотел. Окей. Излизаме от централния вход като пълните пичове. А тук пише, че хората не са позволени. Окей, аз бях първият човек. Пак казвам, випаджия. Само, че хора, ще отидем в мотелите в следващият епизод, защото искам да разделя играта на три части и смятам, че тук е перфектният момент да сложим край на този първи епизод. Ако искате да гледате вторият възможно най-скоро, струшете лайк бутона, като нека мине 5000 лайка, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате и, разбира се, не забравяйте да се запишете за раздаването. Благодаря ви, че гледахте, чао-чао и до утре!